Ето и новините в 8. Новите случаи на коронавирус у нас за изминалото денонощие са 3899 при направени 10311 теста. Това означава, че 37,7% от изследваните са заразени. В болници са 5878 души. Броят на пациентите в интензивни отделения е 344. Излекуваните за последното денонощие са 847, починали са 119 души. Влошената епидемична обстановка в Благоевград принуди от Комисията за борба с COVID-19 в града да направят предложение за затваряне на града за 3 седмици. Кметът на града се обяви против идеята. В нашия град едната болница е изключително и само COVID болница и е запълнена с над 80% от леглата. В останалите две болници всички отделения, които са определени за COVID отделения, са на над 85-90% запълване. За съжаление, в момента в ситуацията, в която се намираме, това е нашето решение. По-строги мерки. Ние само можем да направим предложение. Щаба, кризисния щаб може да реши. Всъщност, с действията си, кмета само нагнетява на ново напрежение. Продължава разследването за убийството на две малки деца на 3 и 5 годинки в Сандански. Трагедията от вчера вечерта, по информация на БНТ, са задържани майката и бащата на убитите деца, които живеели заедно с тях. Според съседи, родителите на убитите деца не се разбирали и от дома им често се чували скандали. Продължаваме да следим тази тема и в останалите емисии по света и у нас. А сега към нещо, което дойде като новина от Брюксел. Лидерите на страните от Европейския съюз не успяха с нощи да постигнат напредък по въпроса за многогодишната финансова рамка и фонда за възстановяване. Полша, Унгария и Словения са против обвързването на евросредствата с върховенството на закона. Евролидерите обсъдиха използването и взаимното признаване на резултатите от бързите антигенни тестове. Урсула фон дер съобщи, че досега Европейската комисия е сключила 5 рамкови споразумения с производители на бъдещи ваксини и скоро очаква и още един. Според нея, две от ваксините биха могли да получат разрешение за употреба на европейския пазар още във втората половина на декември. От държавите членки се очаква да изготвят национални планове за вакцинация, а Брюксел ще представи разяснителна кампания за ползите от вакцинирането. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни и в социалните мрежи. А след малко в студиото на Деня започва ще разговаряме с политици, с депутати от опозицията и управляващите за важните теми на деня. Преди това обаче акцентите във времето от Павлет. Добро утро! Споменаваме вече няколко пъти снега, който утре го очакваме на места в Предбалкана, както и по високите котловинни полета на Западна България. Ще има и отрицателни температури в началото на следващата седмица. Подробностите за времето днес обаче вижте сега в прогнозата.